Уважаеми слушатели, преди 2 дни започна 5-тият сезон на Big Brother България. Особено ми е приятно да ви представя и нашият гост, който е един от най-култните участници в това предаване. Здравей, казвам на Пацо. Здравейте и на всички ваши слушатели. Нека да започнем от там. Какво е твоето общо мнение за участниците и темата на този сезон на Big Brother? Ами, като цяло, още рано да се каже, нали? Той сега започна, още никой не е показал нищо съществено от себе си. Само визитки сме виждали по няколко дни от всеки участник. Като цялото е добре замисъл. Даже имах важна работа тогава, когато беше откриването на Big Brother. И се отмених, за да гледам старта, кои участници ще влезнат, защото си ме тръпка, аз имал някакъв сантимент към предаването и към всички сезони. Мисля, че ще се получи, ще бъде хубаво предаването, ще има интерес. Ще станат тези конфликти, скандали, като това е главната замисъл на шоуто. Ако не стават естествено, ще стават изкуствено. Big Brother и сценаристите ще ги предизвикат с мисии, задачи и така нататък. Като цяло сега са добри очакванията. Има интересни персонажи, може да станат тези взривоопасни неща. А мислиш ли, че някои от съквартирантите тази година има потенциала да се запише в историята така, примерно както те? Ами той сега четах от няколко сайта, като почна Big Brother, и споменават всякъде моето име, че вече като се влезнали в историята Пацо и Трезначето, така да не имало шанс на някои от участниците да ме детронират от това прозвище. Обаче да ти кажа пък нещо друго интересно. Защото аз съм харесал страницата на Big Brother Facebook и ми извърт постоянно публикации, статии, коментари и така нататък. И като се проверях тези коментарите, се натъгна на един коментар, на една статия имаше там за една публикация за Кристиян нещо. И да опише, нали, и някой момче беше писал, не го познам. Моля, вкарайте Пацо от Гълъбо. И имаше за 3 часа 600 харесване на този коментар. Беше най-харесван на всички коментари, на всички публикации на Big Brother. Дори имаше по 100-300 и даже по-долу някакви момичета бяха писали, айде да направим отделна страница и да я предоставим, нали, продуценти. Точно това видях. И аз една страница във Facebook. Моя снимка и горе на новите участници на корицата на снимка. Няма и за един ден, вече има 1000 харесвания за половин ден, за 12 часа. И това ме направите едно впечатление. Аз знам, че няма да ме извикат, няма да ме поканят. Те няма да никой път да се допитат до хората и до тяхната публика, кой иска. Макар, че не очаквам, нали, покана, но за мен е важно, че хората се сещат вече след 9 години от моето първо участие и 3 години след второто ми, че още там фактори споменават навсякъде в сайта и това и вече ги като почна сезона. За никой друг участник няма да вкара и който си в Big Brother, само за мен е този сезон. И радвам се, че хората, че искат да ме гледат, защото може би предизвика интерес това, че вкараха този гея Кристиян и дека знаят аз как се държах преди с Кения Гаро и може би има нещо близко заради това. А евентуално при такава покана би ли вляза отново в къщата за трети път? Ами, ако евентуално, което не ми се вярва да има такава покана, да, бих влезал. Мен Big Brother си не е моят живот и никога не съм отказал за интервю, участие, за каквото и да е било. Винаги се отзова, пък и имам свободно време, няма да речеш да нещо важно да оставя, няма нищо. Ще влеза, но това е много малък шанс, защото те търсят са нови неща. И според мен са го видели процентите тези и в страницата, която са направили феновете, и коментари, и всичко, и харесване, но изобщо няма да ме потърси, това съм убеден просто, сигурен съм. И просто даже преди началото на сезона, като на страницата, като пусках фотка се за Big Brother, изобщо за мен нищо не пуснах. Пусках за други кариери по-скучни и безинтересни. Изобщо дето сега не се научи, не съм участвал и не съм бил участвал в това предаване. Добре, спомена. Използвах по никакъв начин мой образ за предаването. И за нищо. Нито за коментарно студио, нито за лайкове и за така нататък. Но нито сърди, няма проблем. Така са преценили. Но е по-важно да стана феновете пък от друга страна. Това е по-важно. И те го виждат, и това е важно, че и те го виждат и те го усещат. Те, които продуценти, сценаристи и така нататък. Добре, преди малко споменахме името Кристиян.
Няма как да ни подмина и този въпрос. Като го видя, мислиш ли, че прекалява с ролята си на големия шеф и какво мнение успя да си изградиш за краткото време от него? Значи аз, то си е такова съзнато момчето си хомосексуалист, няма нищо лошо в това. Нали, че от крайна бедност е живял, аз веднага ми се свързаха моя близка приятелка, която е била съседно село до неговото. Веднага ми разказа неговия живот за него и неговото развитие. Той е от ромски произход, момчето, циганче. Живели са най-напред да се били в такава къща. Това нищо лошо не казва. Това бедността децека не е порок. Не е такова. Просто ти казвам, какво съм чул, това дете от извора 100% вярно. Дето още даже е излезнал в жълтите медии. Били са в някаква къща така долу. Не знаеш какво живеят гитата ромски, са се схупени такива като палатки направено. Да. И обаче се стрелно отшла да работи в проститутка по чужбина и са скупили това жерно в тази къща, където са там горе-долу живеят нормален начин на живот. Пак нали, на ръба на оцеляването. Иначе от това мисля, че било това село Мусалиево, или как се казва, там на 15 метра до Никопол. Там било родното му село. Да. Не знам, що се е. Може би така живее това Жернов, затова се представя Жернов. Иначе за него даваха му, нали, биг бос на къщата. Нормално. Който да беше на него място, всеки така ще задържи. Ако беше някой от мъже си, ще да е малко по-обран, нямаше да бъде чак толкова краен. Обаче те, нали, знаеш, винаги си искат да са интересни за център внимание. И това на него му беше шанса да се покаже в тази светлина. Ако можеш да сравниш Кристиян и Пеньо, кой определяш като по-дразнещ? За това поведение, което двамата са еднакво, доста дразнещи, обаче Кристиян поне пък не е влезнал като жена и да превъзпя някой мъж. За това, че ще е влезнал като открит гей, пък те не са влезнали, нали, с друга мисия. Ама и двамата са противни, дразнещи, гадни и даже не мога да определя кой е по-гаден. Мисля, че наравно 50 на 50 са гадни двамата. В визитката си Кристиян спомена много интересно. Да, това гръмна към всички медии за това. Даже това повече се пише от Big Brother, че е спал с Валери Божинов и колко му бил голям и така нататък. И да ти кажа, може и да привлеча малко за пиар, да иска да привлече пак вниманието около себе си. Пък има и друго, не знаеш, че във всяка лъжа има по-малко истина. Защото той не казва, примерно, мен ли да каже, Благой Георгиев ли, някой друг човек от шоу бизнеса да казва точно Валери Божинов. С Китай е 100% вярно, защото той е бил, като го е пробвал съвет към неговата музикална компания, която е имал преди известно време, която фалира. И мисля, че с Китай са се правили да е опълнал това. За Валери Божинов не мога да гарантирам. Трябва в принцип да не е, но не знам, той малко изглежда експериментатор, Валери, затова, че не мога да коментирам. Иначе предизвика интересна реплика. А към този момент имаш ли фаворити? Още рано да кажеш за фаворити. Някой на кой да симпатизираш? Аз по принцип нямам такъв човек, никога съм нямал като по-малък, нямал съм идоли, нямал съм на някой да подражал, или пък на някой да ми любимец в някое предаване. Никога, колко сезони не мога на Big Brother, на All Stars, на Big Brother, нямал съм някой да се хареса в него, че да искам те да спечели, да ходя да го защитавам него, нямам такива хора. Аз съм малко по-странна плетка и не симпатизирам на никой. Познавам на две момичета, били деца в момента в къщата си, извън къщата ги познавам преди да влезнат. Това е ромката Ирена Петрова, да. С една нейна приятелка преди време. Тя беше стриптизерка в Стара Загора в един плейбой. Даже може и проститутка да беше. Тя беше стриптизерка, но с консумация. И такова. Имах авантюра с нейна приятелка и съм излел с нея няколко пъти. Пък другата е Силвия Рукова, тази топлес моделката, която пък аз се седи моя приятел и тя се знае на приятелка, на едно любов ще правим 4-мата секс, обаче аз бях нейната приятелка, пък моя приятел беше с нея. Аз с нея не съм правил нищо. Доста интересна информация ни споделя. Сега искам да те питам един въпрос, който е какво се промени в Big Brother от първото ти участие и моментния сезон към 2015 година? С времето, какво различно виждаш?
Нищо, аз вече, да знам, аз вече като 9 години след първото ми участие, вече не е нормално всяка рефери да отида да предизвикам интерес, да му коментират, да ме гледат, да се запознаят с мен. Даже го приемам като нормално, защото по никаква степен не съм с нещо, да съм се подарил, че съм повече от другите, даже винаги се държа, че съм по-малко и по-нисък от другите. Нищо не ме е променило това. Едно само, че това дето съм го получил от този старт и сега не мога да почна всяка вид работа. Това е малко дето по-различното. Дето, примерно, по-ниско платена работа, аз сега завършвам второто си висше. Сега даже да завърших семестрално и само в септември месец имам защита на дипломна работа. И вече гледам нещо което да се струва. И така, ако е някаква ниско платена работа или нещо дето по-унижаващо, макар че няма срамна работа, не бих се карал самичък и по-економично, обаче това малко се промени. Дед майка татко ми казват, ти не беше този Big Brother, преди беше такъв и работен и беше по-амбициозен, пък сега малко така те направи, че до това степен за работата основно, иначе за другите неща и ще има по-голям интерес от жените към мен. Това е също едно от нещата, които след Big Brother много се промениха. Макар че преди пак аз не съм някой грозник, не съм някой да не може да говори с жените. Пак съм имало интерес от жените, ама не чак толкова такъв от децега от национално ниво. Имало е само някакво местно и малко ниво. Добре, ние ти благодарим за отделеното време и за интересното интервю, което ни даде.